3 смъртни случая са прикрити. Те вече плащат цената. Нищо не се е променил. Става по-зле. Казахме ви хиляди пъти. Оземпик е опасен. И сега науката го доказа. 37 проучвания на над 9000 души. Те вече плащат цената. Да, знам, искаш бърз резултат. Всеки иска. Когато ти кажат, че има инжекция, с която ще свалиш 15 кг, без усилие, за една седмица, разбира се, че ще е изкушаващо. И знаеш ли, аз те разбирам напълно. Чуй какво казват последните проучвания на British Medical Journal. 37 на брой проучвания. 9341 човека. След спиране на Оземпик, тялото връща средно 10 кг на година или казано най-точно според проучванията, 18 месеца и си обратно на нулата. Не само килограмите. Холестерола, кръвното налягане, всичко се връща обратно. Нищо не се е променило. Става по-зле. Плащаш с лихвите. Ето как работи лекарството. Потиска апетита, ядеш по-малко, сваляш килограми. В моментът, в който спреш, гладът се връща, а метаболизмът ти вече е забавен. И резултатът по-бързо качване, отколкото преди. Учените от Оксфорд го нарекоха метаболитен йо-йо ефект. И има нещо по-страшно. Клинично проучване доказа, че Оземпик намалява костната плътност с 2,6%. Още по-лошото е, че 40% от теглото, което свалиш, не са мазнини, а мускули. Мускули, без които рискът от счупвания нараства. Имаш и намалена костна плътност. Същите, които държат гръбнака ти изправен, тялото ти здраво, и ако мислиш, че компанията за Оземпик е била честна с своите потребители, FDA им изпрати предупредително писмо на 5 март 2026 година. 3 смъртни случая са прикрити, включително случай на суицид е лежал нерегистриран 2 месеца, докато инспектори не са го открили случайно. И ако ти се струва, че се ядосвам, да, ядосвам се. Защото ние в The Green Bear от години повтаряме едно и също. Няма пряк път към успеха и доброто здраве. Истинската промяна идва от твоите навици. Това какво ядеш, как се движиш и какво даваш на тялото си. Когато му дадеш съставки, от които се нуждае, например билки, които работят с метаболизма ти, а не против него, резултатите остават. Защото са твои. С всяка поръчка подаряваме и програма за хранене и тренировки, защото наистина искаме да го направите здравословно. Наистина ни е грижа за вас. И знаем, че резултатът е съвкупност от фактори. Никога не прибягвайте към инжекции, които вредят на здравето ви. Оставям линк в описанието за продуктите, които ще ти помогнат да постигнеш целта си и да я запазиш. Вземи правилно решение, за което няма да съжаляваш след месеци, и влез във форма за лятото по най-здравословния начин. Успех!